Юбилейното издание на Каменица Фен Купа започна с официална пресконференция в края на март. Събитието събра официални лица, партньори и много приятели на турнира. Стартът на юбилейната Каменица Фен Купа беше уважен от министъра на физическото възпитание и спорта Свилен Нейков. Каменица Фен Купа 2012 получи признание и на световно ниво. В специално обращение легендарният Франц Бекенбауер пожела успех на участниците и представи патрона на юбилейното издание – Христо Стоичков. Турнирът получи високо признание и от Българския олимпийски комитет. Госпожа Стефка Костадинова връчи специален сертификат, който удостовери факта, че Каменица Фен Купа е най-големият турнир по футбол за непрофесионалисти у нас. Легендарният Димитър Пенев също сподели своята подкрепа за Каменица Фен Купа. Заедно с партньорите на юбилейното издание на турнира, представителите на Adidas, Global, Samsung и Ford Motor Foe, дългогодишният приятел и посланник на турнира не само поздрави звездите от квартала, но и взе участие в представянето на официалната топка на Фен Купа 2012. По време на събитието беше представена и юбилейната купа за новите национални шампиони. Пръв, заедно с генералния директор на пивоварната компания Драган Радивоевич, шампионският трофей вдигна патронът на Каменица Фен Купа Христо Стоичков, който пожела успех на всички участници в 10-то юбилейно издание на Каменица Фен Купа. Началото на полуфиналната фаза беше дадено в края на месец април, а домакин на първия регионален кръг от юбилейното издание на турнира беше Благоевград. Участници и фенове за първи път видяха впечатляващия юбилеен трофей, новите екипи, както и автомобилът талисман на Фен Купа 2012. Официален гост на турнира беше Димитър Пенев, а за футболната емоция допринесе и мажоретен състав. Въпреки хладното и дъждовно време, градусите на турнира бяха високи. Имаше много емоции и награди, а до финала стигнаха отборите от Авангард и Бенефис 2011, съответно от Благоевград и Сандански. След инфарктни дуспи, първите регионални шампиони на Фен Купа 2012 станаха Авангард от Сандански, които получиха купата си от златното момче Ивайло Андонов. В първия уикенд на май, градският стадион в Пловдив прие втория регионален полуфинал от Каменица Фен Купа 2012. Времето беше страхотно за футбол, а един от най-добрите ни рефери от близкото минало, Атанас Озунов, беше сред официалните гости, които участваха в официалната церемония по откриването и дадоха старт на футболните битки. Атанас Озунов с удоволствие се включи и в демонстративния матч, който противопостави местните ветерани срещу представителите на четвъртата власт от Пловдив и региона, но не успя да помогне на своя отбор и победата остана за пловдивските журналисти. Последните показаха страхотна класа и мотивирана игра. Мачовете бяха на много високо ниво, положения и голове се получаваха постоянно, а сред специалните моменти на турнира в Пловдив беше и Лилчо Арсов. Той участва в игра с вратаря и предизвика най-добрите дуспаджии сред звездите от квартала. В Пловдив имаше и още едно звездно участие. Васко Лукаев, футболистът на годината според фенския вод за 2011 година, се включи със своя отбор Пеперутките в битката за регионалния трофей. За жалост на Васко, той и съотборниците му отпаднаха след втория матч, за разлика от тимовете на Калояново и Витдент, които спечелиха двете квоти за класиране на големия финал и трябваше да определят юбилейния шампион на Пловдив.
Редовното време завърши с дуспи и за втори пореден път наказателните удари трябваше да определят втория регионален шампион на Фен Купа 2012. Победата беше извоювана от Калояново, а за момчетата от Випдент остана възможността за реванш по време на големия финал. Третата спирка от програмата на Каменица Фен Купа 2012 беше в Стара Загора, където кметът на града Живко Тодоров взе дейно участие не само в демонстративния матч за старта на турнира, но и като редови участник. Отборът на Тодоров и бившият футболист Гошо Гинчев записа победа и загуба, за разлика от тимовете на Бовигард и Ремиза, които бяха безпогрешни по пътя си до финала. В началото на дербито за Старозагорската купа, капитанът и лидер на момчетата от Сливен, Боян Панайотов, направи няколко страхотни спасявания, но за жалост се контузи и на негово място пред гол линията застана един от полевите играчи на Бовигард. С общи усилия и много себераздаване, миналогодишните първенци на Стара Загора стигнаха до равенство в редовното време и после успяха дори да победят своите съперници от Ремиза. В крайна сметка на сцената, под арката на Каменица Фен Купа, Боби и съотборниците му триумфираха абсолютно заслужено. Градът на шампионите посрещна юбилейната Каменица Фен Купа с обилни валежи, които обаче не попречиха на футболния хъс на феновете от Русе. Въпреки проливните дъждове и тази година, регионалният полуфинал на Каменица Фен Купа в Дунавския град се превърна в истински празник на футбола. Множество официални гости, сред които кмет и областен управител, дадоха старт на турнира. Около двете игрища не остана празно място и дори балконите на съседните блокове се превърнаха в ложи за фенове. Ентусиасти спуснаха транспарант Фен Купа Русе е с вас, с което заслужиха аплодисментите на звездите от квартала.
Много голове и още повече емоции белязоха матчовете, а отборите бяха толкова равностойни, което наложи в повечето случаи изхода от напечените дербита да се решава чрез дуспи. Колкото и да анализирахме, оказа се, че няма рецепта за перфектната дуспа. Голове се вкарват и с сила, и с точност, и във всеки един ъгъл на вратата. Единственото условие е звездите от квартала да са концентрирани. По време на русенския полуфинал стана ясно, че Каменица Фен-купа ще има нов шампион. Националните първенци от 2011, Дунав 2010 загубиха на четвъртфинал с дуспи и трябваше да гледат големия финал от местата за зрители. Честта на Русе трябваше да защитават тимовете на Марисан и Анархия, а регионални шампиони станаха момчетата от Анархия в червени екипи, които бяха категорични във финалния матч и накрая вдигнаха купата, реплика на юбилейния национален трофей. Столичният регионален полуфинал предложи на зрители и участници солидно звездно присъствие. На комплекс Академик сред феновете бяха Христо Стоичков, Стефка Костадинова, Димитър Пенев, Таня Богомилова, Джони Велинов и лявото крило на английския Болтън Мартин Петров. Те се включиха в полуфинала, снимаха се с фенове, раздаваха автографи, а Христо Стоичков размени няколко дуспи с звездите от квартала. Селекция от спортни журналисти се пробва срещу отбор на ветерани на ЦСК в приятелски матч, но не можа да стигне дори до равен, макар да разчиташе на помощ от публиката и Христо Стоичков. Звездите от квартала и техните фенове изгледаха точно 128 вълнуващи футболни сблъсъка, украсени с голове, ефектни изпълнения и обрати, а една от най-големите български футболни звезди, Мартин Петров, беше специален гост във втория ден от регионалния кръг в София.
Марто раздаде десетки автографи, даде начален удар на финалния матч между Клетката и Лафурия, после изгледа победата на фуриите с 4-1 и им връчи купата на победители за района на столицата. Полуфиналният кръг в морската столица се изигра на стадион Младост. За старта на турнира местни ветерани, водени от Валю Станчев, Милен Петков и Пламен Тимнев, предизвикаха отбора на медиите и показаха, че който го може, си го може. Местните журналисти бяха в глуха защита, но головете така или иначе падаха един след друг след професионални акции на бившите футболисти. Изразителната победа на местните легенди с 3-1 обаче беше единственият им повод за радост, тъй като отборът им имаше амбиции за юбилейната Фен купа, но отпадна на четвъртфинал. Отборът на Валентин, извънземните от Шабла, завърши на второ място, а шампиони на Варна станаха момчетата от Фулмакс. Финалният матч отново беше решен с дуспи, а ключова роля имаше вратарят на Фулмакс. Бившият баскетболист Саша Топчов беше непреодолим на вратата и с това заслужи не само победата за своя отбор, но и индивидуалната награда за най-добър вратар на Варна и региона. Бившият играч на ЦСКА и Спартак Валентин Станчев връчи купата и индивидуалните награди, а шампионите се доказаха като истински кавалери и решиха да отпразнуват титлата си на сцената в компанията на цял отбор чаровни момичета от екипа на турнира. Регионалният полуфинал на Каменица Фен купа в Шумен беше белязан от важна новина още преди да е започнал. Двукратните национални шампиони и многократни регионални първенци, трите мечки, нямаше да вземат участие. Оказа се, че това не отговаря на истината. Заради подмладяването на култовия тим от барлогата на мечките са излезли два нови отбора – Веселяците и Норда, като и двата тима са били категорични, че няма как един от тях да носи шампионското име от изминалите години.
Ясно доказателство за доминацията на мечките се получи при битката за двете квоти за големия финал. Финалът за излъчване на тазгодишния шампион на Шумен беше точно между тези два отбора – веселяците в синьо и Норда в жълто. Финалният матч между двата тима беше поверен на топ-рефера на България Станислав Тодоров, който нямаше много работа, но след последния съдийски сигнал записа в тефтерчето си крайното 2-0 за Норда. Въпреки победата на Норда, футболистите в жълти и сини екипи вдигнаха заедно фен купата на Шумен и обещаха да се борят за продължението на легендата за трите мечки. Каменица фен купа се върна на морския бряг и точно на July Morning трябваше да определи юбилейния шампион за региона на Бургас. Момичетата на Каменица фен купа имаха специална морска хореография за стадион Черноморец и я представиха още в началото на турнира, докато звездите от квартала започваха своя път към регионалната фен купа. Сериозна заявка за трофея още в първите мачове даде отборът на Ахелой, чието състав се открояваха имената на Пламен Крумов, Иван Русев и бившия играч на Левски и ЦСКА Георги Чиликов. Другите тимове също не бяха за подценяване. Зрителите видяха много красиви изпълнения, както ефектната и ефективна задна ножица, плюс още много оспорвани мачове, прецизни голове, спасявания, гради и няколко пропуска, разбира се. Няма как без такива във футбола. Високите температури и постоянният вятър не объркаха прогнозите на специалистите. До финал стигнаха Ахелой и Русокастро, а финалът беше изпълнен с атрактивни отигравания от двата отбора и завърши със страхотен обрат. Русокастро поведе с 1-0, после започна постоянна размяна на попадения, а крайният резултат беше 4-3 за Ахелой. Малко след финала фен купата вече беше в ръцете им, а техните подгласници от Русокастро обещаха, че ще вземат реванш на големия финал през септември. Юбилейното издание на Каменица фен купа продължаваше да разширява географията си. Стадион Раковски в Димитровград прие за първи път регионален полуфинал на турнира и стана арена на битките за шампиона на Хасково, Кърджали и Смолян. Официален старт на събитието дадоха легендарния стратег и дългогодишен приятел на Каменица фен купа Димитър Пенев и кмета на Димитровград Иво Димов. Градоначалникът приветства турнира и връчи символичен подарък на стратега – съдийска свирка. Димитър Пенев върна жеста с юбилейното издание на книгата си "Това е ЦСКА", която лично подписа. Иво Димов сам изведе местната власт в оспорвано дерби срещу местните ветерани. Началният удар в матча даде не кой да е, а стратега Димитър Пенев, а резултатът в края на редовното време беше равен, след като и двата тима си размениха по един гол. При дуспите равенството се запази и чак след 8-те изпълнения на наказателните удари отборът на местната власт печели победата. Зрителите станаха свидетели на вълнуващи матчове и съвсем нови фаворити.
Миналогодишните първенци от Слънце и Бригада напуснаха борбата, а на първите две места се класираха местният тим на Галакси с бели екипи и хасковлиите от Космополит, които избраха жълтите фанелки. И двата тима показаха много добра отборна игра и самочувствие, след като отстраниха сериозни съперници с победи в редовното време и след дуски. В финалния матч силите бяха изравнени. Галакси поведе в средата на първото полувреме, а през втората част двата отбора си размениха по един гол и така фен купата остана за белите. Рекордни температури и един рекордно силен тим посрещнаха Каменица Фен Купа в Монтана. Миналогодишните първенци отново бяха над всички в регионалния полуфинал и победиха категорично във всеки един от мачовете си. Но за шампионите от еталон 05 след малко. Преди те да дигнат купата, турнирът беше официално открит от местни футболни деятели и приятели на Каменица Фен Купа, а в рамките на двата дни от програмата се изиграха точно 64 мача и един демонстративен между местните журналисти и ветерани. Адската жега не отказа зрителите и не само това. На почит бяха алтернативните позиции за най-добрата гледна точка към четирите терена на стадиона Госта. Ферплей, интересни матчове и много емоции белязаха битката за шампионската титла на региона във Враца, Видин и Монтана, но претендентът беше само един. Тоталните шампиони от еталон 05 в жълти екипи бяха непобедими по пътя си към поредна титла. Головата им разлика беше 26-2, като в 4 от 5 си мача до финала записаха суха мрежа, заслуга на перфектния вратар Петко Петков. Напред Ангел Ангелов, Денислав Езекиев и компания реализираха от всяко положение, което ни наведе на мисълта, че явно момчетата от еталон 05 са се мотивирали от специалното послание към всички тимове от Северозападна България, което направи Мартин Петров. Марто призова тимовете да играят за честа си и да представят подобаващо целия регион, точно както го прави той и из терените на острова. Подгласници на еталон 05 бяха аматьорите от Монтана, а награди имаше не само за най-добрите тимове и звезди от квартала, но и за феновете край терена. Поредната нова спирка от юбилейната програма на Каменица Фен Купа тази година беше стадион Локомотив в Горна Оряховица. 64 тима от Ловеч, Търново и региона спореха за първите две места, които даваха квоти за големия финал през септември в Албена. Мачовете между звездите от квартала събраха край терените Димитър Пенев и двама от златния му отбор от Съединените щати 1994 година. Трифон Иванов и Бончо Генчев, заедно с местната легенда Добромир Жечев, както и кметът на Горна Оряховица инженер Добромир Добрев. Бончо Генчев поведе ветераните в демонстративен матч, в който имаше сериозен заряд. През първата част до гол не се стигна, а във втората резултатът стана 1-0 в полза на отбора на общината. Ветераните обаче изравниха след отлична акция на Бончо Генчев по крилото и пас на празна врата към голмайстор Евгений Иванов. Така матчът стигна до дуспи, където повече самообладание показаха представителите на местната власт, а капитанът на футболните легенди Бончо Генчев пропусна първата дуспа с силен удар над горната града. Не само ветераните, но и всички участници се радваха на аплодисменти, а по традиция и на стадион Локомотив имаше вкарани положения, пропуснати възможности, майсторски отигравания и радост по шампионски. Отборите Импулс и Тренто стигнаха до финалния матч, а победата беше за горнооряховския тим на Импулс в жълти екип. Заедно с тях за големия финал се класираха момчетата от Тренто Ловеч, което означаваше, че и двата тима ще имат шанса да спечелят голямата награда на финала на Каменица Фен Купа.
Посещение на дерби от Европа за целия отбор по избор на шампионите. Точката на регионалните полуфинали в тазгодишната кампания беше сложена в Габрово. Преди да бъде определен последният регионален шампион на Фен Купа 2012, зрителите на стадиона в Габрово станаха свидетели на уникално футболно шоу, в което един срещу друг се изправиха два дамски отбора. Кметът на Габрово, госпожа Таня Христова, не само взе участие в церемонията по официалното откриване, но и лично поведе тима на общината в дербито срещу момичетата от спортен клуб Бъки. Съдийството беше поверено на една от най-чаровните реферки в родния футбол, Християна Гутева. Редовното време на срещата завърши наравно, след като и двете селекции вкараха по едно попадение. Общинарките получиха гол още в началото на матча, но успяха да изравнят малко преди последния съдийски сигнал. Победителите трябваше да бъдат определени с дуспи и след общо 10 изпълнения, момичетата от спортен клуб Бъки в жълти екипи показаха повече самочувствие и победиха с крайното 3-1. При битката на звездите от квартала нямаше такива заплетени ситуации. Без никаква конкуренция над противниците се наложи тимът на VMV от Севлиево, а техният подгласник от Кашкавал Турист без никакви колебания беше финалистът и с най-забавното име. Финалният матч между двата тима завърши 3-0 в полза на VMV, които отбелязаха един гол през първата част и още два през втората за безапелационната си победа. В категорията най-забавни отново бяха момчетата от Томбак Юнайтед, които не изпускат Фен Купа, но в юбилейното издание не само записаха първа победа в полуфиналната фаза, а и отбелязаха рекордно представяне край терена. Кулминацията на тазгодишното юбилейно издание на Каменица Фен Купа беше големият финал в курортен комплекс Албена. На терените в комплекса се събраха 24-те най-добри тима в България, класирани на първо и второ място в регионалните полуфинали. Те имаха 2 дни, за да излъчат шампиона на Фен Купа 2012. Големият финал също записа звездно футболно присъствие. Официални гости бяха съотборниците на камата от легендарното златно поколение Йордан Лечков и Трифон Иванов, които заедно с организатори и партньори изтеглиха специален жребий, който да определи пътя на тимовете до така мечтания финал. След жребия и докато звездите от квартала се подготвят за оспорваните битки, Тунио и Лече дадоха началният удар на оспорван демонстративен матч между тима на Каменица Фен Купа в червено и сборни отбори на журналистите от София и Варна. Дали заради добри чувства или пък заради по-лоши качества, организаторите претърпяха поражение, въпреки страхотния почетен гол, който отбеляза представител на тима. След демонстративния матч беше време за демонстрацията на звездите от квартала. Оспорвани битки, страхотни положения, заучени комбинации, голове, вратарски спасявания, гради, емоции. На големия финал имаше от всичко. Участници и гости показаха и класа не само пред гола, но и при жонглирането, където Филип Филипов от клетката София просто беше безапелационен.
Постепенно отборите оставаха все по-малко, а един от тях щеше да се окичи с златните медали и да вдигне така мечтаната Фен купа. Директна битка за нея се впуснаха отборите на Випдент, пловдивчаните в бяло и бургаският Ахелой в червено. Те достигнаха до финалния матч, а началният удар в него с завиден финес даде Трифон Иванов. Пловдивчани откриха, а въпреки стихийния натиск Ахелой не можа да върне гол и дори в края на матча получи още един, с който Випдент подпечата шампионските си визи за избраната от самите тях футболна дестинация – Ел Класико и битката между Реал и Барселона. Завърши юбилейното издание на Каменица Фен купа, най-големият турнир за непрофесионалисти в България, който през 2012 отбеляза своята 10-та годишнина. До нови срещи на всички футболни фенове!